10-тия TELUS Ден на подкрепа за България. Изключително сме щастливи. Това, което правим е, че се опитваме да облагородим пространството, което е близо до нашия офис и съответно е много хубаво, ще стане чудесно за хората, които живеят наблизо, за децата, една детска площадка, правим една спортна площадка, детската градина, която също е в близост. Случва се нещо невероятно. Хората са изключително мотивирани да дойдат днес, въпреки че е 30 градуса и е събота почивен ден, и да направят нещо хубаво за града си. За нас TELUS Days of Giving в Plovdiv е още една атестация на нашата корпоративна култура, на нашето желание да допринесем за средата, в която ние оперираме, да направим устойчиво развиваща се среда и да покажем един пример в обществото, в икономиката, че компанията заедно с служителите си може да бъде още една движеща сила за създаването на нещо устойчиво. Моята лична мотивация е преди всичко резултата, който ще постигнем, това, което ще извършим като труд, но и да застана редно с своите колеги тук в ролята всички ние като граждани на това общество и да направим едно по-добро място за нашите деца преди всичко.